Ке паса педали? Ние сме Лоунонимас. Днешният герой, жълтият педерас, направен от куп старо желязо Блицкранг. Неговият пасив е, че когато е на малко кръв и травещити като отличи Джинкс го обарват за металният хуй, около него се появява щит от сперма, но поради некачествената му боя щитът от сперма се боядисва в жълто. Ако го играете на съпорт с първата магийка, той изстрелва единият си пенис и ви хваща и педераса до вас го удря и го праща в кревата и вие взимате асистите. С втората магийка Блицкранг се разгонва и тъй като още е детствен той пуска своята бързина, за да не го хванат и изнасилят. С третата магия е хубаво да изчакате хомосексуалиста да мине и вие да излезете зад него, защото с магията вие вкарвате единият си пенис в задника на хомосексуалиста и той подскача нагоре поради оргазма, който получава. Най-накрая стигнахме до ултраатаката на Блицкранг пребит болен. С улта си космите на пениса му се наелектризират и се изправят, все едно получава ерекция и който го доближи се наелектризира и се получава матрак дует. Ако искате още клипчета, пишете коментари за кой педерас или проститутка да говорим. Dashing through the snow, one horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring-a-ling-a-ling, making spirits bright-a-ling. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight! Oh, jingle-a-bells, jingle-a-bells, jingle all the way to little-lay. Oh, what a fun little is a doodle-waddle in a one-horse open sleigh. Jingle-a-bells, jingle-a-bells, jingle all the way. Oh, what a fun little is a doodle-waddle in a one-horse open sleigh. Oh, little-lay, oh, little-lay, oh, little-lay, oh, little-lay, oh, little-lay, oh, little-lay, oh, little-lay.